Не. Не, стига. Доджвам ги и стига, бе, брат, не може. Един път, бе, човек. Един път ме оцелва и вече не може да ме пропусне, бе, човек. Защо така става всеки път, бе, брат? Защо? Всеки път го сваляме на една плюнка и той прави същите атаки, но просто ме оцелва един път и край. До тази атака не мога ме пропусне никога през живота си. 96 сумирания. Майка им ще е на тези 96 сумирания. Този ще му еба майката 96 пъти, разбирате ли? Айде, ела ми сега. Ти много рано почна да ми влизаш. Тежко е, брат. И с тия влизанки ми правиш. Няма филм! Добре, бе, брат. Може ли един фрейм от тази игра за да не бъда под атак? И да не бъда стъгнат в анимация? Сега бях стъгнат в анимация 10 секунди. Доджвам. Бягам. Полшанка. Бягам. Никакъв филм. DC7. Шифта ме бави! Ако направя шифт, моят човек ще заспи докато го удари. Разбираш ли? И накрая няма да бия повече демидж, отколкото ако му набия две атаки с ляв бутон. Буквално шифта е най-безполезното нещо в тази игра. Ето, видя ли? Две атаки с шифт са 330 демидж. Сега ще покажа какво са. Ако в същата ситуация го ударя с нормални атаки, видите какво ще стане. Всеки път стъпвам като сега малко кръв. Да, бе, човек, той е мега тегало. Няма филм. Гледай го колко лежи, бе, човек. Отказва, бе, човек. Отказва да си даде зор моя човек, бе, човек. Не бърза, бе, брат. Не бърза. Гледай го как си прибирам вече, бе, брат. Малко по-бързо, по-чевръсто, бе, брат. Моите реакции да са бързи, моят човек няма да е толкова бърз. Оп, с нормални атаки му набих 470. Това е идеята да бия shift. И аз не знам. Сега правилно докато го гледам човек. Ма давай, аз разбирам като вие мои играете, ви е тегало. Но ма гледате, че не мога, ама... Какво такова? 700 демидж, много добре влезе.
Няма, спейса не работи. Не работи, не работи. И дори да работи една атака. И няма бе, брат, не става бе, човек. Няма филм. О, 98, остават ни още 2 опита. Стагерва, какво значи стагерва? На български, моля. Мисъл, на такъв език, де че разбера. Блидва. Блидва се активира с Shift ли? Мисля, по-голям шанс има с Shift да го блидна ли? Трябва да се седя, човек, че тази атака е 2 доджа, винаги забравям. Не искам с контролер, не... Учим. Контролер не ми е удобен чат. Хантър. Не ми е удобно с контролер. Знам, че играта е дизайната за контролер, но просто аз не съм дизайнът за контролер. Аре, обаче. Клавиатура е по-трудно доджването. Обвисли. Ма на мене всичко ми е по-трудно контролер, аз няма как. Той като скочи в штука, аз зад него ли трябва да дожам? В смисъл? Като дожам, зад него ли трябва да се озова? Защото никога не се озовам зад него и мисля, че там ми е грешката. Колко пъти е бил сега? Мисля, че като дойдохме бяхме на 70 и няколко умирания. Сега сме на 98. Добре бе, човек, доджнах я. Какво се ебаваш? Добре. Значи по-кофто програмирам порта, ако не отговаря на моменти, когато тук секундата е важна. Дай линк за играта от Замунда, че ми се отцъка на комп. Хантър влизаш в Замунда и пишеш Elden Ring. Stagger on hit cannot move or perform action